Съединените щати и Великобритания нанесоха допълнителни удари срещу силите на хутите в Йемен. Това съобщи агенция Reuters. Последният удар, който според американските власти е бил насочен към радарен обект, бе нанесен ден след десетки американски и британски нападения по обекти на подкрепената от Иран групировка. Радарната инфраструктура е ключова цел във военните усилия на Съединените щати за спиране на атаките на хутите в Червено море. От своя страна, телевизионния канал Алмасира, контролирано движението, съобщи, че Съединените щати и Великобритания са, цитирам, насочили набезите си към йеменската столица Санаа. До сега хутите не са отговорили. Те отправиха предупреждения, че ще заплашват корабите, които участват в тази атака. Но до момента все още не сме видели нападение. Напълно възможно е отговорът да бъде координиран между различни групировки. От Пентагона коментираха, че американско-британското нападение е намалило капацитета на хутите да извършват нови атаки. От своя страна, американските военни заявиха, че са били поразени 60 цели и 28 обекта. Междувременно хиляди йеменци излязоха на протест в контролираната от хутите столица. Що се отнася до американските удари, които засегнаха няколко провинции, те искат да ни отклонят от каузата ни за свободата на Палестина. Те няма да могат да ни държат на страна от нашата кауза. Това е нашата основна цел. Ръст и в цената на петрола. Стойността на суровия продукт тип Brent се повиши с повече от 2 долара. Това се случва поради опасенията, че доставките могат да бъдат нарушени. От своя страна, президентът на Съединените щати Джо Байден заяви, че е много загрижен за въздействието на войната в Близкия изток върху цените на горивото. Данните за проследяване на търговски кораби показаха, че най-малко 9 петролни танкера са спрели или са се отклонили от Червено море.